Добре дошли в видеосекцията на сайта avtoborsa.com. В настоящия урок ще ви запознаем с тънкостите при търсене на обяви за автомобили. Освен автомобили, всеки потребител има възможност да открие оферти за джипове, бусове, камиони или мотоциклети. Изброените секции имат приблизително еднакви полета и затова за целите на видеоурока ще се запознаем само с една от тях, а именно секцията на автомобили. За да заредите страницата с задаване на критерии, трябва да изберете линка горе вляво и да изчакате системата да зареди новия екран. Критериите за търсене на автомобили в сайта avtoborsa.com са стандартни и близки до повечето конкурентни портали в тази област. Особеното е в наличието на възможност за множествен избор в някои от параметрите, като например тип двигател, състояние, продавач, волан, модел, скоростна кутия, категория, регион. Всички тези полета са маркирани със знака удивителна и вие можете да ги откриете след зареждането на вашия екран. Като пример ще покажем начина на работа и избора на повече от един вариант в полето тип двигател. Нека да предположим, че търсите автомобил с бензинов или дизелов двигател. До момента, за да намерите всички обяви за този тип автомобил, вие се нуждаехте от това да направите повече от едно търсене и така ръчно да сравнявате резултатите. С въвеждането на избора на повече от един вариант, това неудобство се премахва и множеството от резултатите се обединява в един списък, където можете да сортирате автомобилите по различни критерии и така да направите своя избор бързо и лесно. Множественият избор на тип двигател става с натискането и задържането на бутона Контрол, който се намира в долната лява част на клавиатурата. При повечето клавиатури надписа върху бутона е съкращение от латинските букви C, T, R и L. Ако използвате мобилен телефон за достъп до сайта, множественият избор зависи от версията на браузъра и в повечето случаи избора на много редове е лесно и интуитивно. Сега ще направим пример с избор от вашия компютър или лаптоп. Натиснете и задръжте бутона Контрол. След това изберете с мишката реда бензинов от списъка с тип двигател. Продължете да държите бутона натиснат и изберете и другия тип двигател от списъка, в случая дизелов. След като сте маркирали всички желани от вас стойности, можете да пуснете бутона Контрол, той вече не е необходимо да бъде държан натиснат. Така вие успешно оказахте на системата, че искате да търсите по повече от един тип двигател. Ако сте направили грешка в избора, можете да кликнете с мишката на произволен ред от същото поле и да повторите отново операцията за задържането на бутона Контрол и избирането на желаните от вас редове. Нека насочим вниманието ви и към още една новост в търсенето на автомобили, която дава възможност на потребителя да избере повече от една марка и модел. Това се осъществява с избора на марка и модел в лявата част на екрана и допълнително добавяне на нови два марки и модели автомобили в долната част на страницата. Тази възможност ще ви бъде от полза, когато правите сравнение на автомобили от един и същ клас, но от различни производители. Нека като пример изберем Audi A6 в първото поле и всички модели от пета серия на BMW във второто. Така, в резултатите от търсенето, системата ще ви покаже всички автомобили, които отговарят на зададените критерии
и вие ще имате възможност да променяте сортирането им по няколко различни критерии. След като сте удовлетворени от зададените критерии, можете да изберете бутона Търсим и да изчакате системата да зареди всички резултати, отговарящи на търсенето ви. Това беше всичко от видеоурока за задаване на критерии за търсене на автомобили, джипове, бусове, камиони или мотоциклети. Останете с нас и разгледайте и другите полезни видеоуроци, в които можете да откриете отговори на много въпроси относно начина на работа на автоборса.com.